За Кадрисян от село Кънчево, за фамилия Искови, за черния кошмар, за БМВ-то 535 Космоса. Чакам ви на старта, който може да ми идва на старта. Нямате шанс срещу фамилия Искови, много са силни. И за най-мощния спринтер 316 за Амет Боса. Нощем палим гумите, магистралата трепери. Като минем с колите, всички гледат, всички завиждат. Газ до Ламарината, няма спиране, няма страх. От Кънчево до Германия се говори само за нас. Черният кошмар пристига, с турбината свири мощно. Който тръгне срещу нас, губи старта още точно. БМВ-та мощни зверове, дим оставяме след нас. Фамилия Искови напред, винаги сме първа класа. Кадрисян натиска газта, по асфалта хвърчат искри. Срещу нас като застанат, само гледат ни отстрани. Теиста, тишеста иска да бяга, като куршум лети в нощта. Амет Боса зад волана прави чудеса с една ръка. По квартали се говори, че сме номер едно, като минем всичко живо мълчи. Става лудо шоу, черни джанти, черен салон, музиката бие здраво. От България до чужбина, нашето име е голямо. Светят ксеноните в мрака, пълна газ, без да мислим. Който тръгне да ни стига, само може да ни диша. На старта няма майтап, или караш, или падаш. Тук всичко е реално, не с думи да се хвалиш. За момчетата от Кънчево